Сега вече минаваме към предпоследната тема от този маратон днешен. За така модерните днес, пирсинги, татуировки, културизъм, мода и прочее. Тоест всички тези изми на днешната ни умираща цивилизация. Какъв е смисъл на тях? Хората, като ги практикуват, като правят тези работи по себе си, по телата си, докъде води това? В древни времена, когато видим как са облечени хората, римската тога, примерно, или гръцкото облекло, виждате в средните векове какви облекла пишни имат и така нататък, всичко това е било тогавашната мода. Всеки би казал днес моделер, това е било тогавашната мода. Хората обаче, понеже в тези по-стари времена, си имали все пак атавистични остатъци от старото ясновидство, груповото, и те са проявявали това дълго време, преди да угасне ясновидството, си е продължало, както виждате, и до днес даже има продължава. Когато са виждали в астралния свят, защото той е най-близкият до нас, колкото повече е гаснало ясновидството, по-ниски нива са виждали в духовния свят, това, което те са виждали там като цветове, а и най-големите багри, най-сложните дивни багри на Земята, не могат да се сравнят с пишността, особената яркост, която е в астралния свят като багри. Преживявайки тези неща в астралния свят, тези видения, хората, своите дрехи, облеклата, са си ги правили по аналог с видяното, което е в свръхсетивния свят. Следователно, тогава модата, така наречената мода, то не е никаква мода, облеклото на хората е било според това, което са виждали горе. Значи е имало смисъл как са облечени. То е било отражение на нещо реално. Колкото повече се вървеше насам в петата културна епоха, толкова повече се изпразваше от съдържание облеклото на човека и се стигна до тия два кюнеца, дето сме сега като два панталона, нали? Сако или прочее, т.е. човека беше стегнат в едно абсолютно безсмислено облекло, напълно безсмислено, в което няма нищо духовно. Абсолютно нищо духовно няма. И онези стари пазари на времето, магазини или каквото и да е било, в която и сфера да е на човешкия живот, днеска се превърнаха в така наречените молове, които са храмовете на днешния човек. Храмовете. Мистерийните храмове на древността, от които излизаха импулсите за воденето на човеците в политическо, економическо, всякакво отношение, социално, те бяха водещите импулси, днеска се превърнаха в абсолютно празните мастодонти, наречени молове, в които едни хора с абстрактно, пусто, никакво съзнание и облечени абсолютно стегнато от Ариман безсмислено, на практика отиват в безсмислени храмове, каквито са моловете, за да общуват там напълно безсмислено. Тоест, духовният живот се изпразни от всякъде, от живота на човека. Защо хората, а знаем ние хипитата, как се обичаха пъстро, който е бил в уния времена, знае, пък всеки може да го прояви, как пъстро се обличаха, тези цветя се кичиха и така нататък. Хипитата използваха наркотици. Отиваха в астралните светове, които са много блестящи и цветни, макар и в тъмните, астралните светове обитавани от тъмните същества, и това преживяване горе, го сваляха долу в тези цветни облекла, които ги имаха и пъстри, и злоупотреба с сексуалността имаше изключително много, защото всеки, който се занимава по неправомерен начин с духовност, неминуемо започва и сексуална злоупотреба. Неминуемо. В източния окултизъм това е задължително. Винаги се стига до сексуални злоупотреби. Защото нямаш спирачката, Христос е единствената спирачка, която може да спре при сексуалните злоупотреби. Никой друг. Никой друг. И затова е бенсадно толкова мощно звучи към бялото братство хората с тези тази моралност, която излиза от него, защото той е представител на Христос това отношение, а именно висшата моралност, която може да трансформира злото в добро. И затова хората от бялото братство веднага стават вегетарианци и така нататък. И гледат и сексуалния им живот да не бъде безразборен и прочее и прочее. Разбира се, всеки уязвим. Ако няма истинското познание, което идва от антропософията, импулса на учителя няма как да бъде осмислен и реално неговата морална сила, която върви през този импулс, няма как да бъде усвоена правилно от човека. Но за тези неща все пак говорихме в предните лекции доста. Днес човека, изпразнен
душевния му живот, търси нещо да го разкраси. Нещо, което да му даде смисъл. И затова започва да се дупчи с пирсинги, стигащи до уродливост и сатанизъм, включително и присаждане на някакви рокчета под кожата, да приличаш съвсем на демон. Човека се шари с татуировки насякъде, включително по интимните си части, пробива си езици и не знам какво е всичко, просто е кошмарно. И това върви с ужасяващи темпове. Ако ти не си татуиран и нямаш пирсинг, ти не си модерен. Това говори Ариман. Луцифер му пригласи, защото винаги, когато има край на хилядолетие или столетие, двамата работят заедно и се втурват върху човека, без да се елиминират взаимно в тези моменти. Иначе по принцип те са две противоположни сили, които се елиминират и това до някъде спасява човека. Но без да намериш пътя към Христос, ти не можеш да ги хваниш двамата и да работиш с тях, а разчиташ, че някак си те ще се елиминират и ти ще оцелееш там между капките. Така обаче не става вече. И когато човека започва да се шари с всичките тези шарки, то си личи, че там сатанизма действа и луциферическата пишност действа. Защото Ариман по принцип е, който стяга сивото, унищожава, иска да всяка цветност да я елиминира и да облече в закон, да я умъртви. А Луцифер е именно по творчеството, по рисуването, по музиката. Той е зад гениите, той стои, това е правомерната му дейност, зад гениите, които създават великите произведения. Тъмните имат и правомерна страна към човека и неправомерна страна човека. Когато се превърнат в твои изкусители, са неправомерните изяждат, а когато те вдъхновяват за нещо Луцифер, за да направиш една гениална картина или скулптура или музикално произведение, той действа правомерно. Така че нека да не ги отписваме веднага. Те имат и правомерна роля в човешката еволюция. Та, Ариман иска да унищожи всичко това, което е от Луцифер и хората, рано или късно, след като Ариман дълго време ги стяга, а те са и астрално тяло и емоции, те са и душа, те са и аз, искат и цветното. И започват да се шарят. Дрехите, като им предлагат уродливост, те започват да тази мода да я прехвърлят на кожата си. И казват, моето тяло е мое и аз мога да го дупча, да го шаря както си искам. Не, хора, вашето тяло не принадлежи на вас. Той е продукт, физическото ви тяло, защото те разбират само физическо тяло, взето на страна въобще забрави. Физическото ви тяло е продукт на 3 еона и половина еволюция и 3 еона и половина работа на боговете, ама много мощна духовна работа, за да създаде този перфектен инструмент, каквото е физическото тяло. Защото ако едно имаме тяло, което при нас е напълно завършено, това е физическото тяло, което най-рано се е зародило и през най-дълга еволюция е минало. Етерното тяло се зароди един еон по-късно, е по-малко еволюирало, а астралното тяло се зароди един еон още по-късно, на старата луна още по-малко еволюирало, а аза го формирахме, макар и отражателен в земния еон, тук преди Лемурия, преди 33 000 години, и всъщност, а пък ние всъщност го формирахме тук от преди 2500 години, следователно то е най-слабо развитие. И това, което е най-последно и най-малка еволюция е минало, то трябва да бъде системообразуващ фактор, който да контролира трите тела в синхрон. Е как си едно детенце да дава акъл на възрастните хора с богат опит, как да действат. И от тук започват огромните проблеми. Човека казва, тялото е мое. Не, не е твое. Той е продукт на боговете. То ти е дадено като дар от тях, ти нямаш никакви заслуги за него. То ти е дадено под наем, на концесия. Да го използваш, а за ти да има къде и душата да работят, за да еволюират. Аза и душата. Да еволюират и постепенно да променят тия три дела в дух, в следващите три еона. Грандиозна перспектива. Когато ти го дупчиш и шариш, това означава, че ти си недобър стопанин. Ти не стопанисваш това, което ти е дадено под наем. Защото смяташ, че е твое. Това е дълбоко погрешно. Когато правиш това с тялото си, ти първо плюеш буквално, и то с много мощни плюнки, по всичките усилия на боговете, които са положили 3 еона и половина. Ти казваш, въобще не ме интересувате. Ти си малумник, не го знаеш това, ама аз ти казвам какво казваш, нали? Всъщност казваш, не ме интересуват техните усилия, нищо не ме интересува, аз мога го правя каквото си искам, ако искам ще го отрежа единия крак, ако искам ще изям другия, ако искам, каквото искам ще го правя. То си е мое.
егоцентричният акт, аз, нишия аз, който е егоцентричен, а не центробежен и да отида към Бога, всъщност казва аз, но от позицията на тази сянка, която нарича аз. И затова се отнася варварски към тялото си. Колкото повече се шарят с тия татуировки, което е пълно малоумие, толкова повече те зачертват усилията на боговете и знаете, това всичко ще ви се връща кармически. Защото има един закон в духовния свят. Те са много. Един от законите обаче е, когато духовният свят дълго време бъде игнориран, което прави днешния човек, той си отмъщава жестоко. Не, че боговете добрите са жестоки, те не са жестоки, те са добри. Просто законът е такъв, че дълго време, когато ти си обърнат с дупето към тях, а не с лицето, тогава следва голям удар с пръчката по дупето на непослушното дете. Вие всички, които това правите, сте непослушни деца, които към своите бащи създатели сте обърнати с дупето и казвате, няма пък, няма да вас слушам. Добре, ще си получите заслуженото. С пръчка по дупето. Това е варварско отношение към тялото, инструмента отпада и най-важното, всеки образ, който се отпечатва там по вид на татуировка, забележете какви татуировки са. Айде при жените, от някакво празноглаво все пак някакви цветенца са нарисувани и така нататък. Но при мъжете всичкото е някакви форми начупени. Всичкото е не хармонични заоблени форми, а начупени. Някакви образи страшни. Нещо, което се е зверове, дракони и така нататък. Какво е това? Това е от менажерията на тъмните. Виждате го Слави Трифонов, когато си публикува книгата и си публикува каква татуировка има на целия си гръб. Един, който разрушително разрушава всичко, някакъв там на кон ли беше, с какво беше, с някаква боздоган. Тоест, тия емоции, които работят в Слави Трифонов, разрушителните, той си ги отпечатва и на своето тяло. Всички тия емоции, които работят разрушително във всеки един от хората, които се татуират, работят като комплекси, като мраза, като каквото и да е. Всичко това той си го отпечатва и нашарва не под дрехите, което е по-малка беля би било, а на самата си кожа. А кожата е тази, която събра човека в единство, трите тела в единство, кожата ги облече и това именно беше крайният аргумент, с който боговете ни дадаха възможност ние азово да тръгнем, да сме тук събрани в едно и да има аз, който да контролира събраните в кожата три тела. Естествено, кожата не може да задържи етерното и астралното тяло, но тя беше този елемент, който показва, че човека е завършен и вече може да бъде пуснат да се развива азово самостоятелно. Човека, когато си унищожава кожата така, освен всичките инфекции там, които може евентуално да получи и че е неизтриваем от това, води до това, че той на практика зачертва цялата си азова еволюция и казва, мен не ме интересува всичко, което е като минало. Аз живея тук и сега по безобразния начин, по който искам. Модата, която се появи, знаете, като голите кръстове на момичетата, всичко това води до огромна проблем с размножителните сили, а тези богове от тъмните най-много интересува материята на човека в мозъка, която е мозъка и размножителните органи. Защото това са функциите, които ни направиха да сме земен човек. Мозъка и размножителните функции. Това е следствието от грехопадението. Когато те ударят там с пустото мислене в главата и когато те ударят в размножителните органи, всъщност да не можеш да имаш деца или да има огромни проблеми деца да се раждат и половината от децата се раждат с секцио поради страх на жените за да раждат по естествен начин, а още самото начало на Стария Завет е казано, че ще раждате в мъки, защото съгрешихте, ще раждате в мъки децата си. Ще ревете, ще викате, ще раждате така. Така е правомерно. Не с секцио. Всъщност човека иска да заобиколи всичко това, което е отзаде си в миналото и някакси да се изхитри и да мине гратис за напред. Само, че това напред е надолу. Следователно, всички тия техники, които Ариман ни ги дава, като татуировки, пирсинги, моди, не знам, културизъм, което е практически дарвинизъм. Вие виждате, че всеки, който започне културизъм, започва да прилича на маймуна.
Буквално на някаква маймуна. Там тези, какви бяха най-големите маймуни, горилите. Буквално. Главичката става малка, постригва се, тялото расте много, душата никаква я няма, аза изчезва, почваш да падаш като съзнание и почваш да добиваш горилообразен вид. Защото маймуните така не че са най-близо до човека, нали? Най-близо до човека, макар че са си животно и нямат нищо общо с човека, но така не че са най-близо до човека. Човека започва да прича на маймуна. И защо му харесва това? Защото, когато ти се изпразниш от всякакви идеали, когато изпразниш духовния си живот и душевния живот, остава тялото. То трябва да расте. И трябва да расте колкото се може повече, защото това ти дава самочувствието, че ти си нещо. Дарвин, неговата теория, която е, че битието определя, че човека е произлязъл от животното, на практика добива, което не е вярно естествено, той има съвсем други окултни основи, това е много дълга тема, няма се занимаваме с нея. При положение, че Дарвин е извел принцип на еволюцията, който е правилен, но Штайнер го прекара през духовния свят и му беше разкрито истинската духовна еволюция, която е, за да се осмисли това, което Дарвин е предложил. Естествено, че човека не е произлязъл от животното, от маймуната. Естествено, че не е. Естествено. Но човека може да направи така, че да тръгне обратно към маймуната. И това се прави с културизма, което е огромен проблем. Наистина огромен проблем. А жените? Жените се лишават от детеродните си функции, което е основната и функция, биологична, заложена след грехопадението, за да се размножаваме. Как се инкарнират иначе душите? Следователно, всички фактори на тази цивилизация са впрегнати от Ариман, от Луцифер, от Азурите и от Сорат, който стои отзад за всичките тези, това е трите шестици, обединени в едно. На практика са впрегнати човека да бъде подготвен за бъдещото му превръщане в нещо средно между машина и биология. Тоест особен вид човек. Не трансформация на формата на съзнанието към правилна имагинативна форма на съзнание и друг вид човек в посока към ангела, а обратна форма някъде между животинското и човешкото, обаче със съчетание на машинното. Това правят силиконови долини, силицеви долини и така нататък. И подготвят организма на човека чрез всички тия техники и чрез храненето, за което ще е следващата ни тема. Тази тема толкова.